Добър ден, Ани. Добър ден и на зрителите на канал 3. Ние се намираме в Националния институт по метеорология и хидрология, а днес е първия ден на есента. До мен е Красимир Стоев. Добър ден! С какво време посрещаме есента в България? Добър ден и на вас и на зрителите на канал 3. С предимно слънчево време в по-голямата част от страната температури между 26 и 31 градуса. Можем ли да кажем, че това е абсолютно типично за нашите ширини есенно време? Абсолютно е нормално с такива температури да започне есента. Действително, предстои една седмица, в която промяната на температурите и посоката и скоростта на вятъра ще са често явление, доста динамична седмица. Още в началото на седмицата от северозапад през страната ще премине бърз студен атмосферен фронт и ще започне и застудяване, но преди това тази нощ предстои усилване на южния вятър, така че тази нощ и утре до обяд ще духа предимно умерен южен вятър и температурите в източна България и северно от планините чувствително ще се повишат. Така че утре сутринта в повечето райони минималните температури ще бъдат между 14 и 19 градуса. Утре по-късно през деня в северо-западна България най-напред вятъра ще се ориентира от северо-запад, ще се усили до 15-20 метра в секунда и с него ще започне да нахлува студен въздух. Ще започне и рязко понижение на температурите. Утре към 14-15 часа температурите в по-голямата част от страната ще са в доста широк интервал. От около 20 градуса в северо-западните райони до 34 градуса на места в източната половина от страната. Още няколко дни може да сме на море. Утре по морето ще е доста топло, температури на въздуха достигащи до 32 градуса през по-голямата част от деня. По Черноморието утре ще е слънчево, но след обяд облачността и там ще се увеличи и по преминаването на фронта вечерта и през нощта срещу вторник, на места главно по северното крайбрежие краткотрайно ще превали. Това, което още е характерно за утрешния ден, както вече казах, е преминаването на бърз студен атмосферен фронт и за това ние издаваме предупреждение от първа степен, жълт код за опасни метеорологични явления за по-голямата част на страната. Виждате, изключения правят само югоизточните области, но през нощта срещу вторник, включително и в областите в зелен цвят, северо-западния вятър значително ще се усили. Очакваме средна максимална скорост 14-19 метра в секунда, но ще има и пулсации до 22-25 метра в секунда. Разбрах, че очакваме и през идните няколко дни да падне първия сняг за 2018 година по високите върхове на високите ни планини, така ли е? Както вече казах, през седмицата доста динамично време с бързи и резки промени както в температурите, така и във вятъра. Застудяването, което утре ще започне от северо-запад, ще продължи и във вторник. Рязко ще бъде в... Тоест, утре, ако имаме температури до около 34 градуса, във вторник вече максималните температури за страната ще са между 15 и 20 градуса. Променлива облачност, без съществени валежи, на изолирани места, само краткотрайно ще превали. През нощта срещу сряда вятъра ще отслабне и има условия по високите полета на Западна България и за първите слъни, така че най-ниските температури в сряда сутринта ще бъдат между 4 и 9 градуса. Което означава, че все още сняг няма да имаме или... Сняг, поне валежи не се виждат. Ако има сняг, той ще е по-към края на седмицата, когато пак ще се създадат условия за по-често значителна облачност и още едно нахлуване на студен въздух от север. Най-общо казано, може да се очаква до края на седмицата над, по най-високите върхове, над 2500, да има и валеж от сняг. Някоя снежинка. Това е, колеги, от Националния институт по метеорология и хидрология. Както разбрахте, утре да укрепите саксиите по терасите. Очаква се бурен вятър до 19 метра в секунда. До нас беше дежурният синоптик Красимир Стоев, на който му благодарим. Сега се връщаме, Аника, към теб и студиото на новините на канал 3.